Недялко Москов, изпълнителният директор на Хелой. Твоите думи. А Хелой за първи път е първи в окръжна група. Моите думи са едно прекрасно представяне. Защото мисля, че сме на първо място. Спечелим с много труд. Въпреки, че под натиска на много страшни хора, обвинявани в какво ли не, стигнахме до първото място. Мисля, че е напълно заслужено и бяхме най-добрият отбор за целия сезон, въпреки че имахме някакви натушкания, защото беше трудно да се представим от две в тази група. Просто в две група бяха много по-слаби отборите. Дойдохме тук и мислихме, че не е лесно. В първите кръгове се уверихме, че не е толкова лесно, са по-сериозни отборите. Но с работа и всичко, особено през новия втория полусезон по-летния, бях вече по-организиран с отбора. Намерих по-нови, по-силни попълнения и без загуба и си мисля, че сме два равни с тези първото място. От тук нататък какво предстои? Говорим за днешния ден, матч между ветераните, след това е шампионат на среща с Балкан Планица, но след това ще има ли бараж за В-група? Какво ще стане от тук нататък с тима на Хелой? От тук нататък най-важното е за мен към днешна дата е матч с ветераните. Това е признанието да уважим хората на Хелой. От там нататък ще решим нека да се участваме на бараж. Ще говорим с кмета и с ръководството. Мисля, че до понеделник вече имаме отговор да се участваме на бараж. Добре, благодаря ти, успех в матча.